Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Нищо. Както днес ще играем на Battle Bears. На тази игра аз съм нуб, както знаете. Но пак ще спрем на Джорджано. И нещо съдитка. Сигурно сте го чули. Е така ди. Окей, ние се хвърлихме като луди през тавата и waiting for player. Окей, колко време ще ги чакам сега? Пак ще трябва да ради сега. Добре, че ми каза да, съкс. Вижте колко много време, 10 секунди. Окей. Защо толкова? Окей, пак изтидитка. Това е явно знак, че всички са готови. И сега пак ще ми каже да натисна That Sucks. Не, този път. Не, то още не е заредил до момента, в който ми го изписа. Добре. Тринайсет, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 6 секунди зацепи. Аз съм в... защо лаг... Умри. Убиха ме пак. Само умирам. Те са хакери. Както казва Skydown. Те са хакери. Нищо не виждам. Какво стана? Защо? Надявам се, че ви забавно гледате, че аз умирам като пълния нубак. Колко време ще релодваш, бе? И там да има някой. И нямаше никой. Джумче! Колко за... И ми лагна. Защо ти ми тъпа реклама? Даже 2. Убиха ме. Не е честно. Те са някакви мега силни. Силни селаци. Селски век. Селско вратарче. Селско вратарче. Как го пропуснах? Защо? Умри. Някой го уби. Поне ще му взема нещото. И умрях от нещо. От бомба ли? Какво? Стойте само за малко, защото може да чуете как нещо шуми. Окей, вече не го чувате. Сигурно надявам се да не го чувате. Има и някой на хедшота. Окей, още 1 минута и ще свърши клипа. 2 по-скоро. Точно за 6 минути. Клип. Аз гледам да ги правя късички, но пък ги правя къси, защото аз ли го убих? Аз убих човек! What the fuck? Аз съм някакво про. Нищо не направя. Така. Дуди, умри, жужи. Който знае какво е на немски или там какъв език беше, жужи. Браво на него. Така. Надявам се всички да ми пазят тихо докато снимам. Всички.
О май гад! А там за слепяща гра... Това идваше към мене. Нямаше какво друго да направя, освен да бягам и да викам. Добре, защо само мене ме убиват? Половин минута. Ние ще загубим. Аз съм провала на нашия отбор. Умрете. Той е гнусни слополи. Защо ме стреляш с слополи, бе? Видяхте ли му слопола как ме уби? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Казах ви, че ще загубим. Rating for server. Окей, хора, надявам се клипа ви харесал. Аз бях нещо. Не забравяйте, абонирайте се, лайкнете и в клипа, в който пишете коментари, пишете наистина коментари. И аре, бай.